Добър вечер на всички! Радвам се, че тази вечер можем да поговорим за добрите новини, които съществуват по отношение дори за тази най-тежка диагноза рака и съответно развитието на тази болест и възможностите да предотвратим всички тежки усложнения, тежкото протичане и съответно така лошият завършек, до който най-често води раковото заболяване. Миналия път говорихме за това, кои са причините и кои са нещата, които най-често правим или не правим и в крайна сметка довеждаме организма до срив на имунната система и до нейната невъзможност да се справя с възникналите ракови клетки и съответно това отключва развитието на раковият процес. Но както и миналия път ви казах, добрата новина е, че този процес може да бъде спрян, може да бъде върнат обратно, може да бъде ликвидирано заболяването и всичко зависи от посоката, в която ще тръгне заболелият човек от това заболяване. Трябва да ви кажа, че по статистически данни, които лично мен така доста ме обезпокоиха, процентът на хората, които успяват да преминат това заболяване и съответно да оцелеят при лечението, което в момента съществува, хирургия, лъчетерапия и химиотерапия, процентът е 2,3%. Виждате почти нищожен процент в сравнение с тези случаи. Защо го прилагат? Това вече е друг въпрос, за който може би на друга лекция ще говорим. Да, но въпросът е, че ще ви кажа всъщност какво се случва и защо се случва и защо резултатът е такъв. Но статистиката, която е най-безпристрастна, тя всъщност говори за възможностите на едно такова лечение. И за това всъщност ще поговорим за истинската алтернатива и за най-добрите възможности за лечение, които дават най-много шанс на болните хора. Днес ще говорим как да победим рака. И трябва да ви кажа, че това е добрата новина за болните от рак, че всъщност това заболяване не е прогноза, и то е отчайваща прогноза, а това е една диагноза, с която ние можем успешно да се справим. Особено ако така не сме преминали през другия вид терапии и ако започнем по-навреме лечението. Лошото е, че когато хората чуят тази диагноза, те са толкова стресирани, толкова объркани, толкова притеснени, че веднага започват всичко, което им се казва, дори и тези, които малко се поинтересуват в интернет от развитието на заболяването при прилагането на този вид лечение. Въпреки всичко, хората се страхуват и не смеят да направят нещо друго, а най-често и те не знаят какво да правят. Всъщност, приемат лечението, което най-често се прилага и за съжаление те залагат на това, но в крайна сметка изгубват битката с това заболяване, изгубват и живота си. Така че сега ще поговорим за добрите възможности, които съществуват да се лекува това заболяване. И тъй като миналия път говорихме, че причините за него са в един срив на имунната система, от неправилно хранене, от липса на достатъчно движение, достатъчно почивка и сън, какъвто днес хронично липсва на хората, от многото стресове, с които сме заливани, или хроничен стрес, или някакъв много силен стрес, който някои хора са преживяли. Така или иначе, често се съчетават факторите и в един момент това заболяване възниква. Въпрос е, кое е най-доброто, което можем да направим. Хората започват да опитват всякакви неща. Започват да опитват, освен традиционните методи, всякакъв вид билки, всякакъв вид препарати,
витамин B17, един син скорпион от Мексико, някакъв екстракт от него, гъби, съответно кристали и какво ли още не. Опитват и трябва да ви кажа, че аз съм наблюдавала хора, които са ползвали много видове такива лечение. Дори някои от тях се влошават повече от тях, тъй като в организма настъпват процеси, които се, как да кажа, влошават нещата. Просто се претоварва организма от много неща, които хората ползват. Даже съм имала пациенти, които ползват по 10-12 добавки и в крайна сметка това вместо да им подобри здравето, имунната система води до един срив. Даже един мой пациент премина на гладолечение 40 дни, при което още повече отслабна, още повече се изтощи и оттам нататък нещата тръгнаха на зле. Освен това, някои са съветвани да ползват, например, сода и мед, едно много популярно лечение, което също съм наблюдавала при пациенти, които го ползват, че няма някакъв особен ефект. Други ползват газ и там също нещата се влошиха в тези случаи и в крайна сметка няма така добрите резултати, които хората очакват. Много неща се правят, много средства се дават, особено за хирургията, особено когато пътуват до Турция за химиотерапия, защото много хора го правят. Верно е, че в Турция химиотерапията е по-щадяща, там условията на лечение са по-добри, отношение към болните много по-така добро, но за съжаление резултатите са отново тъжни и съвсем не такива, каквито болните очакват. Скоро имах такъв пациент от Русе. Сина му работи в Турция, за да може да осигури средствата за операцията, за лечението. Правени са химиотерапия след операцията, но сега в момента човека е толкова зле. Когато ми се обадиха, беше преминал на гладолечение и аз просто не исках да ги в момента да прекъсвам това лечение, защото бях видяла още резултати при други пациенти, но те вече го бяха започнали и той толкова много се надяваше. Не исках просто да му, прекъсвам надеждата и затова реших, че нека да си го проведе, щом го иска и след това ще продължим по един по-добър начин. Той още повече се изтощи при това гладуване. Отново можех да видя недобрия резултат от гладуването. И съответно сега направихме нова програма за захранване, за това как да се храни. Дано има все пак още някакъв капацитет, някакви възможности, с които организма да успее да се справи. Но когато от химиотерапията, лъчетерапията абсолютно е срината имунната система, трябва да ви кажа, че след това шансовете са много, много малки и възможностите са малки. Имах един случай на една жена от Плевен, много стойностна жена, много сърцата, много борбена. Беше на химиотерапия в София и там бяха и назначили една терапия, защото получила по кожата на гърба допълнителна такава метастаза и за да я лекуват и бяха назначили толкова агресивна терапия, че черният дроб вече го нямаше. Стойностите на трансаминазите бяха изключително високи. И милата, дори когато дойде при мен, аз се сложих да легне, защото тя не можеше да стои, сина я докара почти на ръце от колата. Говорихме си в един момент, когато той излезе, тя просто изплака и казва: доктор Ангелова, и всъщност епикризата, която прочетох, пишеше, изписва се с подобрение. Тоест, тази метастаза била благоприятно повлияна, обаче целият организъм беше унищожен. И тя ми каза: доктор Ангелова, те може да са повлияли малко на тази метастаза, за да има някакво така подобрение, обаче те убиха мен. И това беше самата истина, защото тя дори не е могла
да ползва сокчетата, които си на другия ден започнал да я прави и на втория ден беше починала от интоксикация. Тези, които искат да седнат тук сега момент. Заповядайте. И така, кои са И така, кое всъщност е истинското лечение, доброто лечение? То се състои в това да възстановим имунната система. Тоест тази, която всъщност има за цел и е отговорна да унищожава всички клетки, чужди за организма, вируси, бактерии, ракови клетки. Именно тя е, която би могла да свърши своята работа и по този начин да се справи организма с раковото заболяване. Иначе всичко друго, което се прави, и химиотерапията, и лъчетерапията, всъщност унищожава имунната система. И когато тя е унищожена, дори за момента, да кажем, да има някакво повлияване процеса, да намалее като размер образованието, разсейките също да бъдат повлияни. Скоро след това, месец, месеци, дори може и година да мине при хора, които са били с по-здрава имунна система, отново възниква раковото заболяване, възникват много разсейки, вследствие на което вече не може да се направи почти нищо. При хора, които са по-силни, по-здрави, може да последва следваща операция, след това да последва следваща химиотерапия или лъчетерапия и накрая вече не може да се направи нищо. Съжаление, две мои колежки така изгубиха живота си, заложиха на традиционното лечение и в крайна сметка изгубиха битката с рака и с живота си. Особено така ми беше тъжно, защото с едната още в самото начало си говорихме и аз поделих с нея, просто не предприемай лечение. Първо я оперираха, след това имаше лъчетерапия. Тя обаче така традиционно мислещ лекар реши, че трябва всъщност да следва така правилата, това, което се препоръчва. Направи лъчетерапията и след това точно там, където беше тумора, там, където беше лъчетерапията, започна развитието на разсейки. Последва втора операция. След втората операция препоръчаха химиотерапия. Тя отново прие това лечение, отново и аз, нейната дъщеря. Просто я молихме да не го прави, но тя реши да го направи, след което вече се появиха разсейки, множествени в цялата коремна кухина, на други места. И за съжаление последва трета операция, след което вече наистина нищо не можеше да се направи. Така че това е тъжната история, когато се започне такъв вид лечение. И всички пациенти, които идват при мен, аз им обяснявам възможностите. Разбира се, решението е много лично и всеки сам решава какво да направи, но се радвам за всеки, който избира правилната посока. Утре ще имам една пациентка от София, която е много така разумен човек и тя просто е търсила такова лечение, когато разбрала от мои приятели, близки от София, просто казва, нищо друго не желая, освен да предприема едно такова лечение. Отказала е всички други терапии,
макар че всъщност мисля, че преди в началото беше провела такова и по-късно беше разбрала, че не е било добре, но така или иначе тя вече има желание да прави само това. Лошото е, че ние не можем да експериментираме, т.е. като опитаме едното, ако не се получи, да минем на другото. Просто защото в случая ние се надбягваме със смъртта. Просто нямаме време да направим едното и след това, ако не работи, да опитаме другото. Когато вече сме унищожили имунната система, наистина шансовете са почти нищожни да се получи някакво добро развитие. Макар че и в тези случаи съществува някаква възможност, и аз за това за всеки пациент, който идва, се боря, докато е възможно, докато е жив човека, да направим възможно най-добрите неща, дори да продължим живота и като качество, и като количество, пак е нещо. Но разбира се, много по-добре е да направим така, че организма сам да се пребори с болестта, защото той има такива възможности. Стига да не сме ги унищожили до край. И така, най-доброто лечение се състои именно в това, което говорихме още на първата лекция. Да приведем нашите навици и нашия живот в пълна хармония с всички добри принципи, за които стана въпрос. Тези 8 фактора, за които говорихме. Възможно най-добрата храна, изцяло растителна, с много сурови плодове и зеленчуци, много сокове, тук вече включваме и соковите, защото те са коктейл, концентриран от витамини, ензими, минерали, фитохимикали. Всъщност това са най-бързо възстановяващите хранителни вещества и колкото повече сокове, толкова по-добре. Това са така наречените супер храни, соковете. Плодови сокове от всички плодове, зеленчуци, особено зелени, всякакъв вид зелени зеленчуци, магданоз, маруля, спанак, кервис и всичко друго зелено, което имаме на разположение. Червеното цвекло също е много подходящо. Сока от моркови е основата на зеленчуковите сокови, към които прибавяме другите неща. Може и краставица да се включи, особено по времето, когато имаме краставици, които се отглеждат на слънце. Така че това е основното, с което започваме. Много плодове, много зеленчуци. Над 50% от храната трябва да бъде сурова. Даже при пациенти, които са с наднормено тегло или така с нормално тегло, в началото дори ги оставям повече на салати, на плодове и разбира се включваме кълновете, за които говорихме. Кълнове от жито, кълнове от ръж, от слънчоглед, от съответно леща, люцерна, всякакъв вид, каквито можем да си направим, домашни условия, те също спадат към супер храната. И винаги включвам и пчелен прашец, 2 пъти по една супена лъжица, разтворен с вода и мед. Малко мед, за да може по-бързо да се разтвори самия прашец. Така че това е ежедневната програма. Преди всяко хранене половин час, 1 чаша от 300 мл сок. Може и между храненията да има сок, особено така, ако човека е по-отпаднал и особено ако е преминал някакъв вид лечение. Соковите трябва да са повече. Кълновите за закуска, заедно с сурови ядки. Така че закуската е изцяло сурова. Сока, плодовете, съответно покълналите семена, плюс сурови ядки, най-вече бадеми. Бадемите могат да са накиснати от вечерта, ако има проблеми с стомаха, могат да са обелени, но те са неалкализиращи и най-полезни за здравето. Разбира се, могат да се включват и други сурови ядки без фастъци. Вчера имахме предаване по радио Христо Ботев и говорихме за ядките и за много други неща, но така един слушател зададе въпрос за фастъците,
може ли да ги ползваме, понеже те трябва да се препичат заради един бактерии. Казвам, може, по принцип може, но е хубаво да е по-рядко и по-малко, защото са по-евтини. Но специално за раково болните ги изключвам напълно и основно бадеми са ядките, които се препоръчват. Това е закуската. След това до обяд много вода, ленена, обикновена, чайчета, без захар. За захар въобще не става въпрос. Може малко, така 1 до 3 чайни лъжички мед към съответно закуската, към която могат да се прибавят и малко формички, заедно с плодовете, има предвид като подслаждане на покълналото жито, малко мед и форми или форми, тъмни стафиди, това е което е подходящо за вкусяване. До обяд много вода, поне 1 литър, заедно с чайчето или различни видове чайове, без посладител, може с лимон. И съответно преди обяд отново един хубав сок, 300-350 мл зеленчуков сок с зелени неща, преобладаващо. След това голяма салата и тук вече лук и чесън. Това са много мощни зеленчуци, които възстановяват имунната система и е добре да се консумират колкото се може повече. Това предпазва и организма от всякакъв вид вируси, бактерии, към които раково болните са доста чувствителни и са доста уязвими. За готвене 3-4 пъти картофи, особено печени, варени, без пържени, никакви пържени неща, никакви туршии. Мазнината трябва да бъде зехтин или нерафинирано олио, студено пресовано, шарлан. Съответно количеството не трябва да е много, до 2 супени лъжици. Солта трябва да бъде съвсем малко или напълно изключена. И съответно мазнината да се слага накрая. След като се сготви яденето и се свали от котлона, тогава се слага мазнината. След обяда отново, час и половина след хранене, започва пиенето на вода, пиенето на чайове и до вечерята се изпиват поне още 1 литър вода, може 1 фреш да се изпие. Вечерята вече зависи от килограмите. Ако човека е с наднормено тегло, може да вечеря само с салата и преди това може да изпие 1 фреш. Ако теглото е поднормено, тогава може фреш, салата и малко готвено, а може и вариант закуска. Покълнали семена, бадеми и плодове. Тогава сока ще бъде плодов и съответно вместо салата ще има плодове. Ето това е режима до 6:30 да се приключи с вечерята. При интоксикация, която е по-силна, можем да включим и въглен, макар че аз си го включвам при почти всички пациенти. 2 пъти, 3 пъти по 1 супена лъжица въглен, разтворен с малко водичка, разбърква се и така по продължение на половин час се бърка и след това се изпива. Така се разбърква и пчелния прашец. Не е добре да се изпива веднага, поне половин-1 час трябва да се разбърка, да се разтвори восъчната обвивка на зранцата и след това да се изпие прашец. По отношение на храната, това са най-важните неща. 3-4 пъти картофи, 1-2 пъти бобови, особено зелен фасул, леща и съответно 1-2 пъти пълнозърнест рис и всякакъв вид задушени зеленчуци могат да се ползват. Особено зелето, карфиола, броколито. Това са много хубави зеленчуци от групата на зелето. Задължително хляба трябва да е пълнозърнест, даже домашно приготвен и ако е без квас, ще бъде още по-добре. Тук има много добри възможности. Юли, вие имате едни такива хлебчета, нали? От лимец. Да, и кракерите, които са чудесни, така че ето такива неща са много подходящи, които да заместят хляба.
Това е по отношение на храната. Нещата не са трудни, не са скъпи и всъщност дори са по-евтини в сравнение с обичайния начин на хранене. Единствено соковете са по-скъпи, но пък си струва точно сега да бъдат включени в менюто. Продължаваме с другите 7 неща, които бяха най-важни за здравето. И сега ще ви попитам, спомните ли си кои бяха те? Следващия така важен момент от здравословния начин на живот след храненето беше упражненията. Точно така. Двигателната активност, което е много важно, особено при раково болните, за да се раздвижи кръвта, за да се активира имунната система, леки масажи, не дълбоки, но леки, релаксиращи, които да подобрят не само кръвообращението, но и така настроението. Болните се чувстват много по-добре, когато им се правят леки масажи на гърба, на ръцете, на краката. И от това те се чувстват много по-добре. Разходки, колкото е възможно, без да се преуморяват, особено на слънце. Дори да е зима, дори да няма чак толкова много слънце, те биха могли да се разхождат, топло облечени, краката, ръцете, главата, с шапка, ръкавици, топли обувки, биха могли да се разхождат час и повече, зависи от това все пак колко така имат възможност да го правят. Упражнения също могат да правят 15-20 минути. Другият фактор, това са течностите, ние ги включихме към хранителния режим, водата, фрешовете, ленената вода и съответно чайовете с лимон. Шипковия чай е много добър и всички български билки, които имаме, също са много подходящи. Разбира се, има и чай от джинджифил, т.е. може да си настържите джинджифил или сушен такъв и също да го използвате с малко лимон. Малко е горчив, но все пак веднъж или 2 пъти няма да бъде толкова трудно да се изпие и този чай. Така, продължаваме с слънцето. Слънцето, когато излизаме навън, макар и през облаци, то прониква и е добре да излизат болните дори на терасата, ако не могат навън да се разходят, но да бъдат на слънчево така греене и да може да получат съответните дози витамин D, а и като цяло слънцето има така един тонизиращ ефект, който е добре да се използва. Друг така важен момент е въздържанието, т.е. този момент болните е добре да се придържат изцяло към своят режим. Защото в крайна сметка целта е достатъчно важна, за да не се правят някакъв вид така изключения, защото това първо може да провокира желание за повече неща, когато едно нещо човекът го е хапвал и му е вкусно и в желанието, нали, понеже няма апетит, да си хапне нещо, което му е вкусно, всъщност нещата като цяло в организма тръгват неблагоприятно. Така че е добре той да си така ползва само нещата, които са подходящи за него. Спомните си, принципа въздържание беше пълно изключване на всичко вредно и умерено ползване на това, което е полезно. Подходящите часове, подходящите количества, добре сдъвкани да бъдат храните. Това също е много важно, за да усвоят всичко това, което са приели. Така че това е нещо много важно. И освен това, всякакъв алкохол, цигари, кафета трябва да бъдат изключени. Шоколади, какао, това са все неща, черен чай, които действат неблагоприятно върху имунната система.
Другият фактор е чистият въздух, който се постига, като проветряваме вкъщи, като излизаме навън, на терасата дори, и като излизаме на разходка да избираме участъци, които всъщност са по-богати на кислород, с по-малко преминаващи автобуси, съответно леки коли, някъде където е по-чисто и има повече дървета и градинки. И следващия фактор е почивката, която също е много важна. Много хора се преуморяват системно, хронично и така сриват имунната си система, и сега това заболяване е сигнал, че те просто трябва да си починат, да си почиват. Достатъчно сън, 9 часа, и то в ранните часове. 9-9:30 трябва да си лягат. Съответно и след обед, ако чувстват нужда, могат да починат малко. Но нощният сън е най-ценен и е добре да си осигурят така едно 8-9 часа сън, и то в ранните часове преди 12. И последният фактор, за който говорихме, успешното справяне с стреса, за което говорихме, че най-успешно се справят хората, които имат вяра в Бога, защото те имат някой, на който да разчитат. А и Бог реално помага. Това мога да го кажа за всичките ми пациенти, които оздравяха от рак вече 11-12 години. Някои от тях, които всъщност аз започнах точно тогава работа с раково болните, и аз съм благодарна, че благодарение на тези естествени средства тези хора са още живи. Даже бях поканила тази вечер една моя пациентка, с която така станахме много близки, тя също е вярващ човек, която обаче, тъй като съпруга е във военна болница и има някакъв проблем, така сериозен, много тежка анемия, той е лекар и е военен лекар, но там е приет на лечение. Та каза, че ще направи всичко възможно. Аз си казах, дори в 7 да дойде, няма да е проблем, просто да сподели това, което е преживяла. Ако не успее да дойде, съм донесла, така даже за това се забавих, защото отидах да снимам на Ксерокс материали от вестник Доктор и от вестник Труд. Това всъщност са вестниците, които писаха за мои оздравяли пациенти. Така че тези от вас, които биха имали нужда, могат да си вземат по един екземпляр от тези съответно материали от вестниците. Накрая ще ви ги покажа. Така че тези хора наистина се довериха на Бога и на естествените средства. Мога да кажа, че това всъщност това е Божия начин на лечение. Бог никога не действа агресивно, никога не унищожава здравето, имунната система, здравите клетки. Нещо, което се получава при лечението с лъчетерапия и химиотерапия. Разбира се, операцията, това също е един метод, при който тръгват много ракови клетки по кръвоносните съдове, развиват се разсейки и поради тази причина се препоръчват лъчи и химиотерапията. Разбира се, и ако някъде в организма има някакви други клетки, да бъдат унищожени, но, както споделих с вас, в крайна сметка се унищожават здравите клетки, имунната система, след което вече организма го няма. И вече смисълът да се унищожи раковото заболяване просто отпада. Няма смисъл. Когато сме убили организма, да възстановим, все едно човек е умрял, а пък ние да му лекуваме ръката, защото е счупена. Няма смисъл. И така, доверието в Бога по принцип помага да се справят болните много по-успешно с стреса, който преживяват от самото заболяване, от неговото усложнение, от болките, и помага на имунната система да се възстанови.
Тази пациентка, която ще дойде утре от София, сподели, каза: доктор Ангелов, аз просто разчитам, че Бог ще бъде с мен и ще ми помогне, ще ми даде просто така добро развитие на заболяването, но аз така самата чувствам, че също имам отговорност към своето здраве и аз трябва да направя това, което зависи от мен, а ще оставя на Бога това, което аз не мога. И така постъпиха и тези първи мои пациенти. Първата пациентка беше от Плевен, учителка по пиано в един колеж. След това тази, за която споделих, тя беше психоложка тук в Пловдив, електротехникума. А пък третата, която те са трите с най-така дълъг стаж, защото бяха първите, които дойдоха, тя беше на 76 години, сега вече е на 87, скоро ще стане на 88 и е жива и здрава. И това наистина е радостно, че дори на такава възраст, когато вече имунната система е доста така изтощена, с доста намалени възможности, дори в този случай има надежда за възстановяване. И разбира се, имам други пациенти, които са с 4, 5, 6, различно време, откакто са започнали това лечение и съответно се радват на добро здраве и нямат развитие на това заболяване. При пациенти, които са минали на тези терапии, за които стана въпрос, за съжаление, не винаги се получава резултата, който искаме. А и лошото е, че когато, примерно, те са преминали през различни видове терапии и аз им така назнача програмата, която е най-подходяща за тях, те в желанието си по-бързо да се получи това възстановяване, което искат, макар че нещата тръгват успешно, те започват да правят и някои допълнителни неща, за които си мислят, че може да им помогне по-бързо да се възстановят, но в крайна сметка това води до едно, за съжаление, негативно развитие. Такъв случай имах в Горна Оряховица. Пациентът беше заместник директор на пожарната там. Така един буден човек, който просто като дойде много искаше да оздравее. Беше минал, за съжаление, през химиотерапия. Беше решил повече по никакъв повод да не се подлага на такова лечение. И започна, и трябва да ви кажа, че много добре тръгнаха нещата, така възстанови се, чувстваше се по-добре. Но когато отишъл при онколожката за поредния контролен преглед и изследванията му бяха много хубави и той се чувстваше прекрасно, много жизнен, с много сила, с много енергия. Но онколожката му казала: виж какво, ти си 4-ти стадий. Каквото и да правиш, крайна сметка ти ще стигнеш до най-лошото. И след това нещо той просто беше сринат. 3 дена не беше спал, не беше ял. Чак тогава ми се обади. И аз тогава му казах, защото ние си говорихме много за Бога и за това, че Бог стои зад нас, когато започнем нещо хубаво, когато правиме разумните неща. Казвам, как можеш да позволиш по такъв начин ти да си сринеш собствената имунна система, която ние възстановяваме? Как можеш да допуснеш едно нещо, което някой ти е казал? Казвам, аз специално колежката я разбирам, защото тя не е виждала някой, който да е оздравяла. И не го е виждала просто защото се препоръчва такова лечение, с което няма как да оздравеят болните. И затова тя знае как обикновено протича заболяването и ти е казала това. А пък аз толкова часове така съм отделила, за да му обясня какви са възможностите и съм му разказвала за други пациенти, които са живи и здрави. Но в случая той се, как да кажа, подвел да повярва на това нещо, че той ще умре и вече няма никакъв смисъл да прави каквото и да е. Трудно излезе от това нещо, но след това като цяло така му се влоши състоянието. След което той е така чул от една друга пациентка от София, че тя се подложила на глад и започнал да гладува.
моя позната му казала: ти разговаря ли с доктор Ангелова за това лечение? Той казал: не, аз се страхувам, че тя няма да го одобри. И за това не ми беше се обадил. Обаче после вече накрая ми се обади, че се чувства доста зле, че е доста изтощен, доста отпаднал. И после вече, нали, той го прекрати, видя, че от това няма полза, но той се влоши, защото организма няма чак толкова възможности. И най-накрая, когато някой му казал да пие газ, и той пил там 1-2 пъти, и направо се беше интоксикирал ужасно. И отново тя му беше казала: ти говори ли с доктор Ангел? Не, обаче исках да опитам. Казвам: виж, аз изобщо няма нито нещо да ти се скарам или да се разсърдя, но на мен ми е мъчно за теб, защото, нали, и моето желание да спасим твоя живот и твоето семейство. Просто нямаш право на експерименти, нямаш право да грешиш и да тестваш този или онзи метод. Аз просто ти казвам, като лекар, който е видял какво ли не, и толкова много случаи, които са преминали през различни видове терапии, и знам, че работи само този метод, който възстановява имунната система и нищо друго. Разбира се, кайсиевите ядки са полезни, забравих да кажа, горчивите бадеми, тези горчивите кайсиеви ядки, но количеството да не е повече от 5 до 7, а когато са сладки до 20 броя. Там има витамин B17, така че заради това заедно с бадемчетата към закуската могат да се прибавят накиснати сурови кайсиеви ядки. Така че доверието в Бога наистина така спасява хората от стрес, успокоява ги, дава им надежда. И дори аз ги насърчавам да си така вземат Библия, защото в Библията има толкова хубави обещания, в които Бог наистина така стои за тях и говори за това, че Той има възможности да се справи с положението. Дори ние да не можем да направим всичко за възстановяването, Бог е този, който може да направи много повече от това. Така че ето тези, отново си приговорихме 8-те най-важни неща, които трябва да знаем за здравето, но те са изключително ценни в битката с рака. Така че определено в края мога да кажа, че ракът може да бъде победен. И болните хора, които оздравяха, всъщност са най-така значимото доказателство за това. От сърце ви пожелавам, вие, след като вече знаете много неща за това как да се запазим от рака и от другите заболявания, за които говорихме до тук, насърчавам ви наистина да успеете да приведете вашите навици в хармония с това, което е най-добро, да се храните с най-добрата и подходяща храна, с диетата на третото хилядолетие, съответно да изключите нещата, за които вече знаете, че не са добри и благоприятни, да включвате поне 2-2,5 литра вода, сокове и чайове, да се разхождате половин или 1 час дневно, да правите упражнения и разбира се, да имате така една, как да кажа, спокойна, уравновесена психика. Ще имаме специална лекция за това, как успешно да се справяме с стреса и как стресът може да работи за нас, дори да ни прави още по-силни и устойчиви. За това може би след Нова година ще говорим. Но така или иначе това, което споделих с вас, е достатъчно, ако вие го приложите във вашата ежедневна програма и изграждате добрите навици, да ви пази от всички значими заболявания на нашето време, включително и от това заболяване.